В подкаста "Солта на живота" с мен, Росица Колева, днес гостува Николай Чолаков. Той има завидна фигура – фитнес инструктор и фитнес модел е. Ники е участвал в музикални клипове, снимал се във филмови продукции, сред които световно известната кинолента "300". Какво се крие зад човека тяло и неговата душа? Гледайте! Здравей, Ники! Радвам се, че си в нашата солна стая в Костинброд. Нашия първи гост на подкаста "Солта на живота" с мен, Росица Колева. Как се чувстваш тук? И на теб и на твой екип, наистина, както всички ще видим, много хубаво. Благодаря за поканата. Аз ти благодаря, че прие. Чест и удоволствие. Ники, ти си фитнес инструктор и фитнес модел, но на мен ми стана интересен с това, че отглеждаш зеленчуците си. Защо отглеждаш сам храната си? Добър въпрос. Старая се да правя неща, които са здравословни и различни за мен. Това се сблъскам за първи път. За първи път го правиш. Кой ти показва как да го правиш? Баби, дядовци, бащи, майки, но вече гледам да полека-лека да се уча сам, защото идва една възраст, когато трябва човек да държи кормилото сам и да надгражда. Но да, интересен е самия процес. Понеже тук доста често ще стават въпрос, темите ще засягаме за здравословно хранене. Със сигурност това, че спортуваш от дълги години, от 20 години си фитнес инструктор, това, че искаш да произвеждаш сам храната си, има общо с химията, която консумираме също, нали така? Точно така и това е идеята. Аз по принцип не обичам да ходя по магазините да си купувам домати, краставици, каквито да било неща, защото вътре не се знае какво има. Какви примеси, неща и предпочитам да се трудя сам. Благодаря на Бога, това го казвам доста често, защото той е моя пътеводител в живота и с него напред. И е интересно да се откъснеш лук, спанак, магданозец, сега доматките. Да го виждаш как расте. Да го видиш, да го гледаш. И е сладко, когато ти се го гледа. Много, няма нищо общо. Няма нищо общо. Това го гледаш като едно детенце, жив и здраве, да го изпитаме и това, ти знаеш, като родител. Да, всичко е енергия. Енергията, да. Каквото посееш, те си оказали хората, това ще си и хапеш. Вярваш си? Да, много вярващ, католик по принцип, в Бога от малък. И с годините още повече му позволявам да присъства в моята душа и да ме води. Така съм се отдал на макс вече и ми става още по-леко. Колкото и на много хора налудничево да звучи, за мен не е. Защото... Как го слушаш Бог на днешното забързване? Той е в мене постоянно от малък. Слушам го, като ми казва да по-смирен още повече. Каквото и да постигам, ми казва бъди по-смирен, по-земен. Така. Не мога да го обясниш, то трябва да го имаш в себе си това нещо. Да си по-спокоен, да не си толкова материален. Материален, да. Поне да са нещата 50 на 50. По-скоро да не си материален и да си добър. Душата си да те води, защото живеем с души. А защо реши да станеш фитнес инструктор, последствие модел? Аз, честно да ти кажа, може да е предразсъдък, повече си представям хората като те пред някакъв скъп автомобил на фотосесия. А не в градината. Да, добър въпрос, Роси. Първо, когато започнах преди 21 години, вече 2004-та, никакви мисли, модел или какво, това въобще даже не ми е минало през ум. Дори да бъда в такова хубаво предаване, като твоето. Просто го направи, за да си във форма. Много обичам да спортувам. Много обичам, активен съм, такова дете бях активно, диво, щуро. Не ти личи. С годините гледам пак да съм по-обран вече, по-земен, така за земята да стиш, като детенце да откачаш и много така неочаквано. Не си го търсил този? Не. Този път просто много тренирам и то се случва. Исках да пътувам по света много. От малък се мечтая, гледах самолетите, колко е наумничево да ви звучи, фантазирах си и в един момент то се случват и тези неща. Каквото и да съм поискал, съм го постигал. Наистина. Така... Тоест ти слушаш добре вътрешния си глас? Вътрешния глас, пак казвам, да, и Бога. Че се повторя, каквото съм поискал, съм си го получил. Но знам, че това е тест и към мен самия, защото ще кажа малко така неща, които ги мисля. Всяко нещо, което ни се дава, то не ни е дарно. Има цена. Той не изпитва как ще бъдем, какви хора ще ставаме, ще се променяме ли, няма ли да се променяме.
и в един момент, както каза и ти, сядаш и плащаш цената. Зависи каква ще бъде тя. Така И да. всяко нещо, да кажем, тяло, пътувания, неща, които постигаме, просто ни изпитва. Да видим ние дали ще си стоиме на земята, защото и знаеме, както и ти, аз много пъти хората си плащат цената много сурово. Затова съветвам нашите зрители да си стоят на земята здраво стъпили и да бъдат хора най-вече. Хора с добри души, да помагат. И това е живота. Защото всичко е преход и казвам го много пъти в постовете, в социалните мрежи. Всичко е един преход и фалш и суета. Колкото и да им се вярва на много хора, това е. Нали, фалш и суета. За мен. Нали, душата е вечна. Добре, за какво те търсят като фитнес инструктор? Нали? Сигурно ти задават въпроси как да изглеждам добре физически, примерно като теб, мъжете, жените как да са във форма. Тоест, нали, това е визията гонят. Но ето ти, примерно, казваш ли им на тези хора, че трябва да внимават и как се хранят, нали, как спазват режим, какво е тяхното мислене, каква енергия влагат в своето тяло. Не всичко е, нали, как изглеждам. Аз, Роси, ги съветвам първо да се запознаят с самите себе си, какво искат да постигнат. Това е един от големите проблеми. Много хора в фитнесите и не само в спорта. Дали искат да отслабват, дали искат да се стягат, дали искат да изглеждат добре. Това са неща, които много хора не знаят на 100% какво искат от себе си. Като крайен резултат какво? Да, те се лутат, губят се, не са сигурни. Това ги съветвам първа стъпка, да осъзнаят наистина какво искат от себе си. Като постижение в залата. Каквато и да било. Да. И след това да надградат. Дали ще бъде схранителен план за тях самите. Тренировачен. Дали ще намерят някой човек, който ще ги съпътства правилно. Дали ще ги усети душевно. Дали ще им помогне. Това са стъпките, които ги съветвам. И чак тогава, нали, да действат. Защото... Добре, кажи един хранителен режим. Твой. Който е подходящ за ежедневието. За мен Знам, че даваш рецепта. За мен лично не го давам на хората. Това е, аз примерно сутрин ставам и яйчица с паначет, си правя задължително. Това ми е любимата закуска. Вече си добавям, нали, лучица. Всичко е домашно. Яйцата. Домашно, да, всичко гледам това да си добавя. След това хапвам си любимите, да ще ги включим и тях, таханите малко така. Да. Дали ще бъде с кашу, бадемче, ще добавяме магнези, малко белтачини, лешника, примерно полезни мазнини. Това е моя план. Хората трябва да отидат при специалист, доктор, да видят изследванията и на тази база да се хранят с необходимите неща. А ти отскоро произвеждаш собствени тахани. Да. Откъде ти дойде идеята за това нещо? Като част от фитнес режим ли ти дойде? Като част от моя шантав здравословен живот много обичам ядките и от малък много обичам фастъци. Нали, чували с черупките. Големи количества. Големи си хапвам, дори като съм поддържал хубава форма, както и до днешен се старая. Много хора казват, те ядки ти пречат, това са мазнини, това са въглехидрати, това идва от земята. Полезно. Това е полезно, истинско хубаво. И така с годините се чудих какво да правя. Нещо различно. По принцип не обичам вафли, протеини, да. Не знам какво има вътре, наистина не съдя никои марки, не ме разбират неправилно. И така се случиха нещата миналата година, живи и здрави. Почнах с това да се занимавам, не съм вярвал, пак казвам, но и това го правя вече. Какви тахани имаш? Кашу, нали, бален бадем, лешник и сега така бестселъра шамфастък, нали, изцяло натурални, финосмляни на камена мелница. Няма примеси, захари, нищо няма. Само ядката. Звучи чудесно. Сам ли ги правиш? С още един човек партнираме си заедно и помагаме си. Няма как. Сам човек не е за никъде. Няма с него и с Бога. Аз трябва да ти призная, че съм използвала тахани и ги използвам до ден днешен доста често като основна съставка на здравословни бомбони, които забърквам много бързо. Харесват се и на децата ми в къщи и така се лишавам от закупуването на някои вафли, както ти каза, и въобще, нали, не стигаме до там. Това е по-добре. Да, наистина е по-здравословният вариант и се радвам и, че се и харесват, нали. Както ти и дадох кашута, ще пробваш с него. Задължително. Ще се получи, консистенцията ще стане, мисля, че още
по-хубаво, защото доста хора онлайн така ми пращат каквото са приготвили, бомбони или... Ако искаш, ще ти ги снимам. Няма проблеми, да, ще съм благодарен да... Вместо захар също слагам мед. Меда е хубаво, но... Не в големи количества. Да не се прекалява и да не се бият съставките между тахан и мед, нали, да не се... защото имат си свойства, които по-трудно се усвоява. Като цяло меда и тахана има си една битка между тях, както и в живота, между хората. И всичко е в дозировката, нали? Всичко в дозата, да. А какво е за теб султа на живота? Кое е нещото, което най-много те държи така в по-скоро вътрешен покой и ти дава сила? Султа на живота. Кое ти е нещото, което винаги знаеш, че може да се опреш на него? Вярата в Бог на първо място и съм разбрал едно, че нищо не ми е дадено с този живот и с това живея. Какво ти да било, нищо не е дадено и така съм се успокоил с годините да е по... Това е общо взето в моя живот. Когато хората знаят, че нещо, мисля, че тяхна собственост и това ги тормози, това ги притеснява да го задържат по една или друга причина, а то не е така за мен. Нищо ни е дадено и не трябва да живеем с тази нагласа. Трябва да се успокоиме и да вървим напред смело с душите си. Нали, това е наудничево за много хора, но много хора се припознават с това, където говоря. Ами то напоследък в целия този шум и от ангажименти, и социален, медиен, всякакъв шум, който ни залива всеки ден. Как слушаш Бог в днешното забързано ежедневие? Кажи как ти преминава един твой ден? Сутрин се старая да съм в гората. Радвам се, че имам така възможност. Планинска местност, Борова хубава гора, полезна за мозъка, боровете да дишаме, кислорода в организма. Така някакси още по-рестартирам, нали, предния ден, предните емоции и влизам в нови емоции. И това е много хубаво. Това се радвам, че мога да го правя. Ти си ни почти съсед. Да, на много хубаво място. Дар. Това е дар от Бог. И това е. Общо взето... После фитнес всеки ден или? Опитвам се 2 пъти дневно да спортувам, сутрин кардио. 2 пъти дневно? Да, сутрин в гората, както казах. Майко отказа доста от зрителите ни. Не, трябва да ги насърча дори. Не им предвид сутрин гора, после леко в заличката, на другия ден колело ли ще карам, пак в гората ли, гледам не е задължително само фитнес. Не, всеки трябва да прави активност. Двигателната активност трябва да всеки ден. Дали ще бъде гора, колела, баскетболи, футболи, трябва всеки ден човек да го прави, да разнообразява. Разнообразието, това е успеха също така за мен и баланса. Да балансират хората нещата, каквото правят. Храна ли ще бъде, спорт ще бъде, четене на книги, пътувания. Това е... И така премина един мой ден. Сутрин гората, после си правя, нали, любимите неща, храна, после в заличката, помагам на хората, социалните мрежи гледам да обръщам внимание, така. Дори наскоро станах по-активен пак, преди време, по време на COVID ме нямаше така, поради една и други причини, но сега... Да, ти имаш много последователи във Фейсбук, които се, според мен, вълнуват именно от това как съвместяваш и това да имаш собствен бизнес, който да развиваш, но да останеш с хората човечен, да показваш, примерно, как съдиш в градинката семенца, как отглеждаш неща, нали? Свикнали сме с малко друг имидж на хората, които поддържат Фейсбук канали, с скъпи автомобили, вещи, материални придобивки, скъпи почивки. Ти спомена, че обичаш да пътуваш. Къде ти беше последната почивка? Аз главно, добър въпрос, Роси. Отново благодаря за хубавите въпроси. Да, така е, не знам, всеки си знае колите, лъскавите. Това не е за... имал такъв етап? Това не е за мен, не съм имал такъв етап. Никога не съм с такива коли. Аз имам друга гледна точка. За мен не е важно колата, важно е човек, каква душа има и пак ще се повторя, да пътува, да събира от света каквото вижда. Последната почивка мога да кажа, че беше в България с моята приятелка. Останах очарован, но не на 100%, нали? Да сме живи и здрави, че имаме такава хубава страна. Наистина ни е много хубава страната. Планини, низини, равнини, всичко, моренцето. Но навънка, като съм пътувал
съм събрал други гледни точки и затова може би това още повече ме е приземило. Кое не ти хареса? Обслужването ли? Ами, то не мога да го нарека обслужване, менталитет. Така да кажа, не знам откъде се е породил този наш хубав менталитет. Не сме лош народ, но на моменти обслужването може би е водещото и това някак си ме отдръпва. Познаваме се буквално с теб от половин час. Да. Но виждам, че разговорът се получава много леко, може би защото по много теми имаме така сходни виждания. Звучиш ми малко тъжно. Нещо те натъжава, което според мен идва отвън. Нещо, което срещаш ежедневно, но от хората ли, от това, което е материалното в момента? Материалният свят. Има нещо, което... Да. Това ме натъжава в хората. Виждам, че се бият за власт, бият се за имоти, за имания, за жажда. Да, но те ще ти кажат, ние сме на земята, трябва да има и материалната част. Така е, но ще се радвам повече роси да душите. Защото съм бил в такива държави, при Малайзия, там когато видях будизма, колко е хубаво и приятно, и си казах, леле, как живеят с лекота, в смисъл. Усмихнати, спокойни. И това може би главното, което, добър въпрос, ме замислен, не да ме натъжаваме, по-замислен така да кажа, че защо да не е тук така. Имаме си хубавата природа, защо да не е и да сме по-добри хора като цяло, така да стане още по-рай, защото тук е един рай. Наистина е земен рай тук в нашата държава, но тези неща не ги разбирам наистина. Тая жажда за кой съм аз, кой си ти, няма лошо, но в крайна сметка сме хора. Въпреки всичко сме хора и трябва да сме такива до край. Откъде проистича това нещо според теб? Някакъв страх ли е? Тук в България ли? Да. Страх, че нямаш достатъчно, постоянно сравнение с другите. Откъде проистича? По-скоро от това, че сме били тъпкани като народ и оттам това се отключва в нас хората и една голяма част точно, дето говорихме за властта, а другата, които са по-подрастващи, дано по-различен начин да гледат, но според мен от това тъпкане, къде сме били като народ, това робство. Всеки оцелява сам. Това е според мен. И всеки, да, и аз по някой път съединението прави силата, това малко е клише. По-скоро разединението прави силата тук. Не съединението, както е написано. Но според мен е оттам. От това робство, където не сме лош народ, но това трябва да се променя. Аз затова се опитвам във Фейсбука и социалните мрежи. Позитивен. То съм си аз такъв по принцип и с годините го отпускам още повече и като си качвам в оранжерията и там хората да гледат и да се припознават, а да не се стесняват. Няма срамно да се съдиш, примерно, или какво ще стане? Ти няма да бъдеш човек ли? Примерно ще се седиш лука или нещо и от сорта, какво като си снимал за корица или какво като си бил там, какво това не те прави човек? Ние сме хора, ние идваме ние сме си хора, винаги такива ще си бъдем, няма значение. Това е интересното. Според мен една голяма част се стесняват. Какво ще кажат хората? Да, аз няма да съм същия. Но защо човек открие се, какъвто ще да си? Манекен ли ще си? Какъв ще да си? Ти освободи си душичката да ти спокойно. Виждам, че имаш и доста последователи, които виждат, че си истински в този смисъл. Аз съм такъв. Аз не играя на карти и... Спомена, че имаш приятелка. Последното хубаво нещо, което ти се случва, как е любовта, Ники? Ревнуват ли те с толкова последователи? Не ме ревнуват, по-скоро ме пазят като човек. За да се съхраниш? Да. От тази гледна точка радвам се за приятелката, защото е наистина едно истинско момиче, истинско говоря с чиста душа, да ми е жива и здрава, защото за мен това е важното, когато имаш партньор, душите ви да са еднакви, да се допълват и става много хубаво. Защото визията е до време за мен Роси, пак ще го повторя, но душата тя е силата. Вечна. Дали ще се партньор, дали семейството, това е за мене, водещото. И мога да кажа, че човек трябва да
върви смело напред със своята душа, защото накрая си оставаме само с нея. Нали, колкото и да звучи... Ще ви чакам тук на халотерапия. Аз също ще се радвам много, защото наистина отново ще се повторя, когато влезнах за първ път и много грабна ме. Енергията, поздравявам ви, защото сте вложили много, много любов, много енергия. Това си личи наистина е нещо много хубаво. Благодаря ти за хубавите думи, че си го усетил. Така, наистина не бях виждал. Какво ще правиш сега, като излезеш от солната стая? Отивам в залата. Отивам в залата и помагам. Това продължавам, няма как. Как си се представяш след 10 години? Зрял, доколкото разполага времето, зрял, смирен най-вече и здраво стъпил на земята. Това ми е идеята с годините, да земята да я усещам още повече. Стаханите? Стаханите, когато каже Господа, това аз нищо няма да нося, нали, в другия свят, но ще се опитвам до край да съм на земята. Това е, така се виждам. И по-разумен. Още повече. Зрял, смирен, разумен, на земята здраво стъпил и ще се радвам след 10 на години пак да се срещнем и да поговорим така. За още едно интервю. За още едно интервю. Това е добра заявка. Да се посмеем, да видим. Надявам се да сме много променени. За добро да е. За добро да е. Нали, да... Много ти благодаря за това участие в нашия подкаст. Наистина, за мен беше голямо удоволствие, емоция, наистина. Благодаря и продължавайте смело. Успех във всички начинания и остани истински човек. Благодаря и на вас най-доброто пожелавам напред и здраве с Бога. Другото ще дойде. Другото си дойде самичко, да. Наистина благодаря още веднъж от сърце за тази покана.